Здравейте, момичета! Днес ще ви разкажа една история. Историята на Мария. Мария е на 32 години. Жена със сърце, пълно с мечти и очи, които блестят като звезди, когато говори за тях. Можете да я видите в уютното кафене надолу по улицата, отпивайки от любимото си лате, оживено обяснявайки стремежите си на всеки, който е готов да я слуша. Животът. В съзнанието й е платно, чакащо нейните цветни щрихи. Именно в това кафене тя среща Даниел, вихрушка в костюм по поръчка, излъчващ чар и увереност. Начинът, по който се държи, когато говори, силата в очите му, ясно показва, че е мъж, който знае какво иска. В началото връзката им е електрическа. Той я обгражда с внимание, носи и кафе на работата и я обсипва с мили съобщения като «Добро утро, красавице!». Все едно е излязъл от романтичен роман и Мария, хваната в капана на магията, почувствала, че живее мечтата си. Но с течение на месеците и първоначалният им разцвет на връзката започват да се появяват пукнатини. Те са едва доловими, сгушени между сладките ласки и смеха. Тази рокля е малко къса, не мислиш ли? Коментира Даниел една вечер, повдигайки вежди. И защо носиш толкова много грим? Не съм ли ти достатъчен? Казвайки го лекомислено, но Мария усещаше тежестта на думите му. Тя се подсмихва тихо, отхвърляйки го с махване на ръка. О, хайде де! Той просто ревнува, защото ме обича. Казва си тя, убеждавайки се, че това е просто фаза. Но дълбоко в себе си започва да се прокрадва вълна от безпокойство. Колкото и очарователен да е Даниел, тези малки коментари започват да се загнездват в съзнанието й, бавно превръщайки мечтите й в нещо, което й прилича на кошмар. Всяка шега, която той прави за външния й вид, за работата й и приятелите, които има, започваше да подкопава увереността, която някога носеше върху себе си като броня. Тя започна да поставя под въпрос изборите си и най-важното – своята стойност. Знаете ли как се казва, че любовта може да бъде ослепителна? Мария е перфектен пример за това. Тя е на кръстопът, разкъсвана между приказката, която си е въобразявала, и реалността, която започва да се разкрива пред нея. Очарователният принц започва да прилича много повече на вълк в овча кожа и всички тези игриви закачки я карат да се чувства притисната в кутия. Една бурна нощ любовта им беше изпитана, когато на пръв поглед безобидна разходка се превърна в нещо много по-мрачно. Порано същата вечер Мария реши да се срещне с приятелите си, за да празнуват рожден ден. Всичко беше много невинно. Те си поръчаха питиета, шегуваха се и се наслаждаваха на мимолетни моменти от живота. Но когато Даниел видя нейни снимки в социалните мрежи, го обзе гняв и ревност. Той седна и зачака Мария да се прибере. Когато тя се прибра, атмосферата беше достатъчно гъста, за да се реже с нож. Разменяха си разгорещени думи, всяка една посилна от предишната. Преди да се усети, ръката му се стрелна и сгръбчи китката й със свирепост, която остави синина. «Даниел! Пусни ме!» извикала тя, а гласът й долавяше шок. На сутринта, осъзнавайки действията си, го обзе чувство за вина. «Много съжалявам, Мария. Не исках да...» Гласът му заглъхнал, а в очите му се прокраднала тъга. По-късно, същия ден, отишъл до работата й, за да й поднесе подарък. Мария била много изненадана и когато го отворила, видяла красива скъпоценна огърлица с нежен медальон, в който се криело любовно послание. «Просто се страхувах, че ще те загубя», промърмори той. Гласът му беше мек, почти умолителен, сякаш беше дете, което си признава грешка. Мария силно искаше да потисне болката си. Тя си каза, че това е просто моментно подхлъзване, неусетно хващане на страха. Не е истинското отражение на това, кой е Даниел. В края на краищата, любовта не винаги е гладко плаване. Понякога е по-скоро като плаване в скалисти води. Може би това е просто съвпадение, помисли си тя, еднократно, което не определя дълбочината на връзката им. Малка част от нея се мъчеше да повярва, че под бурната външност все още има любов. Същата нощ, докато Мария лежеше будна, втренчена в тавана, синината на китката й пулсираше с всеки удар на сърцето, напомняйки и за събитията от вечерта.
Тя затвори очи и прошепна на глас желанието си Даниел отново да намери път към светлината, защото си струва да се борим за любовта. Но по-късно щеше да разбере, че борбата трябва да е заедно, а не един срещу друг. Така мина известно време. На пръв поглед те изглеждаха като всяка щастлива двойка, споделящи сладки усмивки и нежни моменти. Но под тази повърхност нещата далеч не бяха перфектни. Даниел имаше начин да показва любовта си, като размива границите на красивото и я превръщаше в него мрачно. Звънеше на Мария по 15 пъти на ден и я питаше кога ще се прибере и с кого е. Просто проверявам, скъпа, казваше той. Но Мария усещаше тежестта на всяко обаждане, като верига около сърцето й. Не след дълго той взе ключовете й, заявявайки: „Не бива да излизаш без мен. Ами ако ти се случи нещо?“ В началото Мария се опита да го отхвърли със смях. Кой не иска партньор, който го е грижа, нали? Но скоро смехът й заглъхна. Когато посегнеше към телефона си, не можеше да пренебрегне факта, че той никога не е на мястото, на което го е оставила. Даниел винаги намираше причина да проверява съобщенията й и да изтрива всички номера, които смяташе за подозрителни. Имената на приятелите й често бяха отхвърляни с превъртане на очи и мърморене. Мария започна да се отдръпва от приятелите си и да отказва срещи за кафе. Когато я питаха защо, просто съм уморена напоследък, отговаряше тя всеки път и се усмихваше. Колегите й се споглеждаха в офиса и знаеха, че нещо не е наред. И все пак Мария бързаше да ги успокои с историите си за натоварения си график, за да прикрие болката си. С течение на дните, прелистваните в седмици, напрежението нарастваше. Една вечер, седнала на дивана с Даниел, тя погледна лицето му, докато той преглеждаше телефона си. Той изглеждаше погълнат, изражението му беше смесица от подозрение и решителност. Въздухът беше гъст, изпълнен с неизказани думи. Тогава я осени. Това не беше любов. Това беше контрол, прикрит като грижа. Тя си спомни за моментите с приятелите си. Смехът отекваше на заден план, лек и безгрижен. Как се беше стигнало до тук? Гласът на Даниел звънтеше в ушите й. Въпросите я блъскаха. Къде отиваш? Кой е този човек? В колко часа ще се върнеш? Всеки въпрос я разкъсваше. Тогава една вечер беше нощ несравнима с никоя друга, нощ изпълнена с напрежение. Даниел и Мария бяха попаднали във вихър от скандали, вариращи от дребни неща до изблици на ревност и агресия. Всеки скандал завършваше с нова синина за Мария. Тогава тази нощ, след поредния скандал, който отеквал през стените, Даниел взел решение. Трябва да помислиш, казал той със студен като лед глас и заключил Мария в спалнята. Металното щракване на ключалката звънна в ушите й като окончателна присъда. За нея това се усещаше не толкова като наказание, колкото като клетка. И с напредването на нощта, тя седеше на ръба на леглото, потънала в мисли. Чуваше стъпките на Даниел в хола и бръмченето на телевизора, трепкаща светлина от екрана, се прокрадваше в стаята през процепа под вратата, леко осветявайки самотата й. Но това не й носеше утеха. На сутринта, когато той отключи вратата и каза: „Мисли за това като за ваканция“. Хуморът му беше премесен със сарказъм. Сякаш затвореността й беше почивка. Мария не можеше да прехапе буцата, която се образуваше в гърлото й. Ваканция? Как изобщо можеше да се шегува с това? Всичко, което искаше, беше да бъде свободна, да избяга от четирите стени, които приличаха повече на затвор, отколкото на убежище. Това се превърнало в системен механизъм за действие, почти всяка вечер. И поредната сутрин, с разсъмването слънцето надникнало през завесите. Даниел най-накрая отключил вратата. Щракването на механизма беше звук, който Мария подсъзнателно очакваше. Но вместо облегчение, я обзе познат ужас. „Спали добре?“ попитал той. „Да, разбира се“, промърморила тя, едва поглеждайки го в очите. Тя се усмихнала леко, опитвайки се да разведри настроението, но усмивката й беше принудена. „Ваканция, а? По-скоро като изолатор“, отговори тя с надеждата да зърне нежност в очите му. Но всичко, което видя, беше самодоволна усмивка, която не стигаше до сърцето. По време на закуска, ако изобщо можеше да се нарече така, предвид ужаса, който висеше между тях, Мария отново и отново репетираше мислите си. Трябваше да се изправи срещу него, но се страхуваше от последствията.
Даниел не беше известен с търпението си. Не приемаше добре предизвикателствата. Някогашният познат мъж сега й се струваше като непознат. Същата вечер тя най-накрая намери смелост. Докато седяха заедно, въздухът беше изпълнен с неизказани оплаквания. Не можем да продължаваме да правим това, Даниел, каза тя с равен глас, въпреки че вътрешно се чувстваше сякаш се задава буря. Трябва да поговорим. Смехът му прозвуча пронизително, но не беше радостен. Беше кух. Да говорим? Какво можем да кажем, което да не е било казвано милион пъти? Стените отекнаха в сарказма му, и Мария усети как сърцето й се свива още повече. В този момент тя осъзна дълбоко в себе си, че любовта им, някога жизнена и дива, се е превърнала в бомба с закъснител, такава, която може да избухне всеки момент. Сърцето й се милееше за моментите, когато се смееха на глупави шеги, танцуваха в хола под приглушените светлини и се губеха един в друг. Но сега, сред тишината и напрежението, тя се страхуваше от това, което предстоеше, повече от предишните конфронтации. Мария някога беше от хората, които озаряваха стаята. Със своята лъчезарна усмивка и изкрящи очи, тя имаше естествен начин да се свързва с хората. Но сега нещата са се променили. Сякаш облак се е спуснал над живота й и ярката светлина в нея е приглушена. Напоследък тя почти не поглежда никого в очите. Това е болезнена трансформация. Гласът й, който някога се лееше като нежен поток, се е превърнал в обикновен шепот. Хората забелязват промяната, но не са съвсем сигурни как да се обърнат към нея. Мария разказва, че когато Даниел е отправил обиди към нея, предназначени да я пронижат като с нож, тя не е отвръщала. Вместо това е стояла там, сякаш е присъствала с тялото си, но духът й се е носел някъде далеч, може би на място, където думите и синините не болят. Когато разговорите им се влошат, Мария се озовава замръзнала на място, без да се съпротивлява. Вместо това оставя думите да я залеят. Сякаш е била обучена да поема ударите, без да трепва. Сякаш е изградила невидима стена около себе си, предпазвайки я от емоционалните изблици, които Даниел отприщва. В самотата си, Мария започва да си води малък бележник, свое собствено тайно убежище, където чувствата й могат да се реят свободно. Малко, непретенциозно нещо, но за нея то се превръща в спасителен пояс. Всяка страница съдържа частица от сърцето й, сянка от душата й ся, запечатана с мастило. Тя драска мислите, страховете и мечтите си, опитвайки се да осмисли хаоса, който се вихри около нея. Писането се превръща в нейната терапия. Единственият й начин да не полудее напълно в свят, в който се чувства затворена. Всяка изкривена линия и прибързана дръсканица е освобождение, сърдечен ритъм върху хартия. Тя може да излее цялата си болка, целия си гняв, без заплахата от подигравателния език на Даниел. Това е безопасно убежище, където може да изследва чувствата си в най-суровата си форма. Някои дни тя пише за това, колко самотна се чувства, докато други са изпълнени с спомени за смях, които някога ехтяха между тях. Но ето го и интересният момент. С всяка страница тя бавно започва да си връща частица от себе си. Има нещо освобождаващо в това да пишеш, да даваш глас на духа, който се чувства заглушен в компанията на Даниел. Този малък бележник не е просто дневник. Това е мястото, където тя започва да открива гласа си отново, изречение по изречение. Мария започва да осъзнава стойността си отвъд думите на Даниел. Някъде по пътя тя осъзнава, че не е нужно да търпи неговата отрова, че заслужава по-добро. Всеки път, когато пише, това е стъпка към изцелението. Крачка в страни от сенките, където се чувства в капан. Бавно, но сигурно, малките искри на устойчивост започват да се разпалват. Може би един ден ще се погледне в огледалото и ще види нещо повече от уморено отражение. Може би ще събере смелост да се изправи срещу Даниел и да каже: «Стига толкова!» Дори този ден да изглежда на милион години разстояние, Мария знае, че пътуването й едва започва и няма да позволи на никого, особено на Даниел, да помрачи светлината й завинаги. Така минават няколко месеца. Един ден Мария се прибра от пазаруване. Тя започна да подрежда хранителните покупки, като хляб, яйца, мляко, месо и картофи. Но докато ровеше по-дълбоко в торбата,
От нея се изтърколи шепа монети. Рестото и. Докато броеше монетите, тя се улови, че мисли по-голямата сума, като тези 2 лева трябва да отидат в общите ни пари. Но какво е това? По 2 лева лежаха 50 стотинки. Тя ги изтърва уж нарочно на земята и когато Даниел не гледаше, се наведе и ги пъхна бързо в престилката си. Това беше нейната малка тайна. 50 стотинки. Забавно е как малки неща могат да се натрупат, но ако събера достатъчно от тези смешни неща, може да се превърне в нещо сериозно. Тя се засмя на себе си, а в съзнанието й проблесна искра на бунт. На следващия ден в супермаркета, Мария, докато подаваше покупките си на касиерката с лъчезарна усмивка, тя каза: „Имам едра банкнота, но ще приема рестото в монети. Моля! Трябва да отворя малка касичка за децата.“ Но дълбоко в себе си знаеше, че е за тайното изкривалище. Обратно у дома, сгъвайки дрехите на Даниел, тя бръкна в джоба му и намери лъскава монета от 2 лева. Вълнение проблесна в очите й. „Перфектно!“ помисли си тя, бързо хвърляйки я в кутия, скрита сред сладкиши. Всяка монета беше стъпка по-близо до свободата. В една слънчева съботна сутрин на пазара, Даниел се суетял наоколо, опитвайки се да плати за домати. Продавача подал рестото на Мария. Било шепа пълна с монети. Когато погледнала, видяла, че парите са повече, тя стояла колеблива. Част от нея искала да се обади и да го поправи, но друга част прошепнала: „Може би това е малък тласък на съдбата.“ Тя замълча и усмивка пробяга по лицето й, докато решаваше да замълчи. Може би това беше точно възможността, от която се нуждаеше. Всяка малка монета, всичко това беше свързано с нейния план за бягство, пътна карта, водеща далеч от сенките на споделения им живот. Една сутрин Даниел отваря буркана с захарта. Той изобщо не подозира, че под най-долния слой е скрит плик с 35 лева в дребни банкноти и монети. Докато тя мие чиниите, а той говори по телефона, сърцето й започва да бие все по-бързо, защото знае, че днес е добавила още 2 лева към фонда си. Седмици по-късно, докато Даниел спи, Мария става бавно и отива до гардероба. Отваря стара кутия с обувки, там има скрити пари и започва да ги брой. Те вече са над 300 лева. Още малко и ще мога да си тръгна, казва си тя. Мария готвеше в кухнята, а аромат на сотиран чесън изпълваше въздуха, принуждавайки я да се успокои за момент. Беше толкова погълната от рязането на зеленчуци и приготвянето на вечеря, че почти не забеляза как входната врата се отвори с трясък. Изведнъж Даниел нахлу, якето му беше преметнато през стола, а настроението му беше мрачно. „Какво е това?“ изкрещя той, а погледът му беше втренчен, докато държеше кутията за обувки, скритото съкровище на Мария, спасителният пояс, който тя пазеше твърде дълго. Паника я обзе. „Това е просто за хранителни стоки и електричество“, заекна тя, а сърцето й биеше учестено, но той не й вярваше. „Лъжеш ме, но ще разбера?“ Отворил кутията и започнал да брои смачканите банкноти. Започнал да се смее. Той се затътри към спалнята, като всяка стъпка беше тежка от разочарование и ярост. Мария стоеше замръзнала. Топлината от печката едва се долавяше. Стените сякаш се затваряха. Това беше напрежение, от което не можеше да се отърве. Чуваше течащия кран в банята, тракането на движенията й, докато миеше чиниите, но вниманието й се върна към кутията за обувки. Часовете се влачеха мъчително, докато тракането на шкафове и чекмеджета се смесваше с упойващия аромат на вечеря. Щом си помисли, че Даниел започва да задремва, Мария се възползва от възможността. Сърцето й биеше като барабан в гърдите й, докато се приближаваше на пръсти към спалнята, а сенките на съвместния им живот се извисяваха над нея. Тя отваряше чекмедже след чекмедже, ровейки се в купчината дрехи и спомени. „Хайде, хайде!“ промърмори тя под носа си, а решителността подхранваше търсенето й. Накрая се поколеба пред гардероба. Дърпайки тежката врата, тя зърна якето на Даниел, небрежно метнато настрани. Нещо се откъсна. С треперещи пръсти тя рови в джобовете му, сърцето й препускаше от очакване. И ето го, буца, която не й беше място, същите пари, които си мислеше, че е загубила от проницателния му поглед.
Парите не бяха просто план за бягство. Те бяха напомняне за живота, който искаше, за свободата, за която копнееше. Докато вадеше банкнотите от джоба му, в нея се завихряше смесица от отчаяние и гняв. Как се беше стигнало до тук? Как можеше мъжът, когото обичаше, да се чувства толкова далечен, преобразен от сенки на ревност и недоверие? Точно тогава тя се спря. Този решаващ момент в приглушената светлина на гардероба говореше много. Какво стоеше зад двама души, които някога са мечтали заедно, а сега са сведени до дребни обвинения и тайни скривалища? Тя погледна назад към спалнята, където чуваше равномерното дишане на Даниел. Под прикритието на тъмнината, Мария си пое дълбоко въздух и грабна парите, които усърдно беше спестявала през месеците. Не бяха цяло състояние, но бяха достатъчни, за да направи това. С поглед през рамо, тя се измъкна през входната врата, оставяйки стария си живот зад гърба си. Докато вървеше към автогарата, сърцето й биеше учестено с всяка стъпка. Неоновите светлини трептяха около нея, а хладният нощен въздух галеше бузите й, но нищо не можеше да угаси огъня на свободата, който пламтеше в нея. Щом пристигна, тя си купи билет до най-близкия град, дестинация, която обещаваше ново начало. Докато автобусът потеглеше, Мария се настани удобно на мястото си и се загледа през прозореца. Сградите от миналото й изчезваха в далечината, всяка една изчезваща все повече зад нея, докато тя се впускаше към непознатото. С всяка измината миля, тя усещаше как тежестта се сваля от раменете й. Свободата беше по-сладка, отколкото някога си беше представяла. Пристигайки в оживения град, тя се настани в уютен пансион, споделяйки пространството с още 6 приятелски настроени лица. Те бързо станаха първите и приятели в този странен нов свят, разменяйки си истории до късно през нощта. Смях изпълни въздуха и за първи път от дълго време Мария почувства принадлежност. На следващата сутрин, след обилна закуска с препечен хляб и кафе, тя реши да разгледа новия си квартал. С чисто новата си карта на града в ръка, тя се разхождаше по улиците, попивайки оживената атмосфера. Докато се разхождаше покрай причудливи кафенета и магазини, нещо привлече вниманието й. Ярък плакат, залепен на уличен стълб. Търси се помощница, продавачка в местен супермаркет. Сърцето й прескочи ритъма. Дали това можеше да е нейният шанс? Без миг колебание, тя откъсна долния етикет с информацията за контакт и побърза обратно към пансиона. Скоро, въоръжена с решителност и чист тефтер, тя състави семпла автобиография и се отправи към супермаркета, за да кандидатства. Приятелското държание на управителя я успокои и преди да се усети, тя вече му стискаше ръка и приемаше предложение за работа. Боже мой! Помисли си тя. Вълнение, което се надигаше в нея. И ето, тя беше на път да изгради живота, за който винаги е мечтала. Слънцето залязваше зад гърба й. Мария знаеше, че това е само началото на нейното приключение. Тя не подозираше, че всеки ден щеше да носи нови предизвикателства, приятелства и свободата, за която се беше борила толкова упорито. В този момент тя осъзна, че понякога просто трябва да направиш крачка напред. Мария е преминала през дългогодишен период на системно домашно насилие, включващ физическо, емоционално, психологическо и финансово подчиняване. Насилието е било не само пряко, но и индиректно, чрез контрол върху социалните контакти, достъпа до средства, свободата на движение и личното й пространство. Тази комплексна форма на насилие е довела до прогресивна ерозия на личността й, така че в даден момент тя е изгубила усещане за собствена стойност и право на избор. Важен аспект в случая на Мария е инстинктът за оцеляване, който въпреки дългия период на подчинение е останал активен. Започването на план за бягство и успешното му изпълнение показват, че в основата си тя е съхранила ядро на лична сила и стремеж към свободата, които с правилна терапевтична подкрепа могат да бъдат възстановени и развивани. Възстановяването при подобни случаи не е линейно, ще има моменти на напредък и моменти на регрес. Първоначалната фаза включва физическа безопасност и стабилизиране на ежедневието. Следващата и по-дълга фаза е психологическата рехабилитация. Преодоляване на вина,
връщане на самочувствието и възстановяване на способността за доверие. Без адекватна терапия съществува риск Мария да повтори моделна връзка с насилник, тъй като травматичната връзка и ниската самооценка могат да изкривят критериите й за нормално отношение. Мария в момента се намира в началото на пътя към възстановяването. Тя е преминала през тежко изпитание, което е оставило дълбоки психологически белези. Но фактът, че е успяла да напусне насилствената среда, е най-важната предпоставка за възстановяване. С времето подкрепата и собствената й решимост е възможно да изгради нов живот, в който няма да се страхува да говори, да се смее и да живее по свой избор.